Здравейте, вие сте с новините на Киберсигурност БГ. Днес ще ви разкажем за мащабна схема, разкрита от американските власти, която разкрива как севернокорейски IT специалисти са работили нелегално в американски компании с помощта на посредници от Съединените щати и други държави. Министерството на правосъдието на САЩ съобщи, че 5 души са се признали за виновни в подпомагане на Северна Корея да заобикаля международните санкции. Те са улеснявали наемането на чуждестранни програмисти и IT експерти, които са се представяли за американци, за да получават работа в САЩ. Заплатите им са били изпращани обратно в Северна Корея. Интересното е, че схемата е работила по изключително изобретателен начин. 3 от обвиняемите – Одрикос Фагнасей, Джейсън Салазар и Александър Пол Травис – са предоставяли личните си данни на IT специалисти извън САЩ. Така чужденците са кандидатствали за работа, сякаш са американски граждани, работещи дистанционно. Как е ставало това на практика? Служебните лаптопи са били изпращани до домовете на посредниците в САЩ. Там е инсталиран софтуер за отдалечен достъп, като например TeamViewer или AnyDesk, за да може истинският работник, често севернокореец, да се свързва и да изглежда, че работи от Америка. Дори при проверки от работодателите, Салазар и Травис са се явявали лично на тестове за наркотици, вместо чуждестранните работници. Но ето какво става след това. За тази помощ тримата са получили $1000. Травис, който по това време е бил действащ военен, е спечелил над $50,000. Фагнасей и Салазар също са получили значителни суми. Олександър Диденко е друг ключов участник. Той се е признал за виновен в измама и кражба на самоличност. Диденко е управлявал сайт, чрез който е продавал или отдавал под наем американски самоличности на чуждестранни IT специалисти. Благодарение на него севернокорейци и други са получили работа в десетки американски компании. Диденко е организирал така наречените ферми за лаптопи. Хора в САЩ са получавали служебни устройства у дома си, които са били използвани от чужденци. Само една такава ферма в Аризона е била управлявана от Кристина Мари Чапман, която вече е осъдена на дълъг затвор. Диденко е контролирал стотици фалшиви самоличности и няколко ферми за лаптопи. Той е улеснявал и превеждането на заплатите в чужбина, без да се откриват банкови сметки в САЩ. Сайтът му вече е конфискуван, а той ще загуби над $1 милион. Пети участник, Ерик Нтекерезе Принс, също се е признал за виновен. Той е управлявал фирма, която е предлагала проверени IT специалисти на американски компании, но зад тях са стояли севернокорейци. Принс е държал служебен лаптоп у дома си и е спечелил десетки хиляди $. А сега нека видим мащаба на схемата. Пострадали са над 100 американски компании. Северна Корея е получила над $2 милиона от заплати. Използвани са самоличностите на повече от 10 истински американци, без тяхното знание. Американските власти не спират до тук. Наскоро ФБР конфискува криптовалута на стойност милиони $, от севернокорейска хакерска група, известна с кражби от криптоборси по целия свят. Разследването продължава, а хакерите все още перат пари през различни криптообменници. Защо Северна Корея прави това? От години режимът в Пхенян изпраща свои IT специалисти да се представят за фрилансъри или отдалечени служители в западни компании. Заплатите им се превеждат обратно в страната и се използват за финансиране на ядрената и ракетната програма, въпреки строгите международни санкции. Само преди 2 седмици Министерството на финансите на САЩ
наложи нови санкции на 8 души и 2 организации, свързани с пране на пари от киберпрестъпления и измами с IT работници. В заключение, американските власти продължават да разбиват сложни схеми, които помагат на един от най-затворените режими в света да заобикаля ограниченията. Останете с нас за още новини от света на киберсигурността.